Нищо няма да използват, колега, освен собственици тела. Ръце, крака, рамена. Така ще разбиват стената. С това, което имат. Само себе си. А иначе трите прасенца още не са прасенца. Още са просто две красиви млади дами. Виктория се прекръсти преди малко. И един голям чубанин от Монтана. След малко обаче ще станат прасенца, защото ще се увъргалят в кълта. Имате 5 минути и 30 секунди. Времето ви започва да тече след 3, 2, 1, старт! Айде, леви, леви. Виктория излъга с точно 2 секунди. Да видим колко ще ни помогне тази лъжа. И защо в България се опитваме винаги да лъжим. Трябва да сте хванати един за друг. Айде, айде. Не се изправяйте! Нямате, ще ви върна! Не се изправяйте! Трябва да сте прегърнати и да се въртите! Ще ви върна от началото! Трябва да сте прегърнати, отново ви напомням! Марина, потопи се! Не си потопи! Върнете се 2 метра назад! 2 метра назад! Защото се пазите и не сте легнали както ви предупредил. Няколко пъти ви предупредих. Започнахте играта още в началото с лъжа. Трябва да видите като едно цяло. Ейде, ставай. Ставай, ставай. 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 Вие сте може да се изправите и да продължите напред. Очаква ви сламеното препятствие. Давайте бързо, бавите се! Времето тече! Имате 5 минути и 3 секунди! Играта оценена на 6000 лева! Не мога да видя от тук, уважаеми зрители, какво се случва, но лазят трите прасенца, които вече наистина са прасета. Целите са в кал, въпреки че Марина Мисич държеше много на косата си тази битка. Само да не падне на дали ще издухат славената къщичка? Предупреждават се да не паднат рязко. Слизаме ли? В момента се изчакват. Губите време. Губите време. Трябва да се забързате. Очаква ви гората. Взеха първия ключ. Давай, мине. И влизат в дървената гора. Трябва да влезат вътре. Хайде, вижте си за. Как вървиш? Дръгнаха. Взеха решение да минат отгоре. Не, е, къде си бе? Така е и по правилата, така че всичко окей. Okay. Добре, давайте. Минава от тук. Не риск, стъпата вери, го купи тебе. Тай му минава трети. Айде, давайте. Изминаха 2 минути и 35 секунди. Добре, има. Тук трябва да се закачиме на това. Аз тръгвам. Е. Стойте. Давай от окрудляв. Аз минавам който се дава. Доста бавно се движат Марина, Виктория и Емил Каменов. Не знам дали съм прав, но мисля, че започва да тече четвъртата минута всеки момент. Абе, тука съме. Виктория, малко тук. Имат някакъв проблем в синхрона. Айде, Емка, давай. Ема, чакам. Айде. Марина подкаря Емил Каменов, а той каза, че ги изчаква. Трябва да подобрят синхрона. Очаква ги следващото препятствие, под което трябва да минат отдолу. Най-после Виктория излиза от дървената гора. Остана само Емил Каменов, който си проправя пътя и излезе от там. Три да спочнем. Едно, две, три! От тук нататък вече трябва да минат под дървеното препятствие. Ох, това боли. Айде. Струва ми се, че отново го правят доста бавно. Абе, подбазен съм, бе! Единственият отбор, който се провали на предверието по-рано днес, се затруднява изпитката на голямата арена. Колеги, какво е времето? Айде, давайте! Подбазен съм, не бой се! Става ви минута и 30 секунди! Време е за много по-сериозна скорост! Давай, подканят ли тяхте съотборници? Те си имат следващия ключ и тръгват нагоре. Сега трябва да минете отдолу под градите. Отдолу под градите. Продължавайте, продължавайте така.
Това е правилно. Пътя ви е очевиден. Отдолу! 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 Сега слизате по мрежата надолу! Чакайте малко, аз няма къде се държа. Тече последната минута, забързайте се! Играйте за 6000 лева! Айде! Сам да се изглъскаш върху мене! Ау! Давай! Давай върху мен! Давай смело! Влизайте отдолу! Влизайте отдолу! 5 минути изминаха, остават ви 30 секунди! Виктория, пази се! Много сте бавни! Изпусаха ключа! Провират се отдолу! Сега трябва да се качат горе! Сега трябва да се качите горе, да се върнете назад и да се качите на горния ред! Давай! 5, 4, 3, 2, 1, край! 6000 лева отидаха в сметката на картицата. Бяхте твърде бавни. Опитахте се да лъжете на самото начало на играта. Това го казвам специално на Виктория, която тръгна преди старта. След това на Марина и беше много по-важно как изглежда да не се справите с битката и пазеше косата си. Изправи се многократно, заради което ви върнах 2 метра назад. И като цяло, след като се провалихте на предверието, вие загубихте и битката на арената и 6000 лева отидаха в сметката на картицата. Не е така. Сме се провалили. Да. Слизай тук. Що не си съгласен, че се провалих така? За мен се провалих. Ако не би бях мърнал 2 метра назад... Не, аз провалихме се, но не сме лъгали. Къде сме лъгали, Андрей? Тръгна, Вики, тръгна точно 3 секунди преди да дам старт. Айде, айде, Вики. Искам само да забележите как изглеждат лицата ви. Коя беше моята стена? Какво? Моята стена. Твоята стена беше едно. Емка, няма смисъл да я чувствам. Само да вир. И тогава, аз като съм отгоре и... Искате ли нещо да кажете, изглеждате разочаровани? Еми, как не сме разочаровани? Ако не ни беше върнал от начало, щяхме тази мисля да е. Да, ами не, трябва да ви кажа, че там ви от него около 15 секунди пак нямаше да вземете. Щяхте обаче да успеете да стигнете до стените, но се забавихте изключително много. Изключително лош синхрон там. Ето Каменов минава все пак. Лесно е за минаване, Каменов. Точно, просто трябваше да се справите с другите препятствия. Не, може би трябваше да се справим с предверието. Може би трябваше да се справите и с предверието, естествено. Това е Иване, вие сте и очакваме отбор номер 2. Благодаря ти. Веднага давам думата на Иван Мондио. Само преди това да кажа, че тези стени, които Каменов разбива зад мен в момента, според мен са строени по подобие на начина, по който е строен курорта ни Слънчев бряг. Там по подобен начин изглежда стените на хотелите и също толкова трудно могат да бъдат съборени. Ива, как ти се стори битката? Направи ми впечатление, че Марина, въпреки че определено се пазеше, но според мен това на нея си е вътре да, това характера. Е просто винаги така неща, да, които да не се пази да, да изглежда. Да. А беше много енергична в тази битка и наистина се опита много да се раздаде, докато разбира се Каменов, той си е огромен, по-тромав. Не му ли писна да губи битки на това? Не знам дали нарочно беше още по-тромав от друг път. Просто те двете с Виктория го дърпаха ли дърпаха. Що вървеше най-отзад, аз не знам. Но да. Най-странното случай е, че той за първи път някакси не реагира на това, че загуби битката. Никакъв случай не го обвинявам, че той е картицата. Напротив, обвинявай го, защото пък аз след начин, да не говорим, се справиха, би го обвинил директно. Да, също, защото в моментите, в които примерно трябваше да минават отдолу или някакви там при дърветата, разбирам, много е голям, много е тромав, но в момента, в който те се търкаляха с неговата сила и физика, той просто можеше да ги хване двете. А следваше, можеше да ги помете и да ги направо. Помете по рескалта. Според мен обаче той се образяваше изключително много с Марина и с нейната така... Нейният натюрел да запази... Но докато се съобразяваш и губиш време, ако я опаткаш за една мин... Той за можеше да ги хване двете и просто за секунди да няма ги въобще да превъргаля да през това. Ани... Ми орел рак и штука. Вържи на едно гюле две клечки и ги търкаляй. То беше безумно цялото това. Никакъв нещо. Отбор, нали? Не е необходимо човек да е добър психолог, за да види, че няма никаква групова динамика между тях. Той Андрей направи анализ. За едното си пази косата, другото търчи не гледа назад. Той чака те да му дадат тон в живота. Трагично беше просто.
Руса, видя ли Кратица? Аз лично мисля, че видях. Много ми се иска Каменов да е Кратица, защото това ще бъде голямо. Не, Каменов не е, Каменов не е Кратица. Аз беше по-тромав и от друг път дори. Не, и той си е тромав. Не, нямаше да саботира тази мисия. Така, той си е тромав, казах ви, не ви стига. Не му стига кръвта. Не му стига кръвта и кислорода по-скоро в кръвта. Той трябва да говори с диетолог и наистина доктор да му обясни, защото според мен ще си докара инфаркт съвсем скоро. Аз имам една теория, че Виктория Кратицата. Новата? Новата, тъй като би било гениално, пречики ми на мене и косвено изхвърляйки ме мене, да продължи и ще си бъде супер ход от деца, страна на продуцента. В семейството си остава. И си остава в семейството. Да. Обаче бъде Кратицата не е семейството, нали? Разтърсване е слога на тази година. Да, Кратицата е разтърсване. Не е фемили. Обаче ще бъде гениален ход, ще бъде много интересно. Според мен, по принцип, Кратицата е Виктория. Най-добре в мисията се справи Марина, въпреки че си мрънка, тя си беше най-напред и ги дърпаше през повечето време. Виктория нещо подпираше Каменов. Този отбор, от тези трима, ако трябва да търсим Кратица, за мен лично това беше Каменов. Да. Ако имаме този отбор и ни го покажат и ни кажат, все пак има още два отбора, които ще кажа. Но за мен Кратицата е в един друг отбор. И... Ще ви питам после, като дойде момента, ще кажеш. Да. Уважаеми зрители, ето че и вторият отбор вече надлежно е окован във вериги и всеки момент ще се гушат и ще се хвърлят в блатото. Нещо, което още утре вашите малки синове и дъщери ще изпробват най-близката кална локва. Затова съветът ми е изгледайте следващите реклами на TV7 и изберете нещо, което не струва много пари, пени се и жена ви няма да ви се кара, че сте го донесли вкъщи. Реклами.